Антуан Желязков, най-голям изверг. О, да. Основателя на UFC. Бъди тегав. Сега ще ги разбира. Айде, аз заради него бата пускам камерата. Ако не е той, няма как. Който си ползва двата лоста. Еми да, то трябва малко и въображение да имаш, за да спечеш турнира. А виж какво става. Това е извък. Не, решил не е направил извъркщините. Там нещо по-малко. Виж какво става. Извърк. Как скърца, Не скърца, защото ръката му е извърк. не ще да има магнезия. Не, защото не наволчи. Не, но те момчетите се отказаха, като го видях какъв е извърк. Сега без да слънце. Ще трябва да направим друго. Не, той искаше нещо друго да направи. Да че. Нещо какво става чисто. Чисто сило. Так. На господин Иван Велинов. Той е на анаболчета ли? Бате, той е... има пъпки по ръцете от анаболите. Ма да влиза. Не показвам да жива. Вече как да се Браво. Извърк. То ли е това? Дявол. Да, знам кой Денис Пламенов. Няма да име. О, какъв анабол. Това е... според тебе това наболен момче ли? Това според тебе е наболен или е много наболен? Според мен е доста наболен този човек. Това е извък. Чакай, какво става? О, ма това е набиране на ръка, бе. Я чакай малко. И това с лекота? Говориме за лекота тук. чисто. Браво. Ей, сега ще го бъде. Бека левърчето е долу. Тъчва извък. Най-големи. Ето, това е вече атрактивност. Не е само сила. Браво е! Трябва да има и атрактивност. Шмент, извък. Шменти. Бъди велик. Шменти!
Nema umora od това момче. Давай, покажи от какво си направен стоманен изверг. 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 Браво. Чакай, Марто! Още две момчета има! Само че искам тениска да облечеш. Той за първо място. Той за първо място. Много си наболен, бе. Аз всичко ще решил според. Аз си нещастник. И аз искам на болен. Чакай. Топ, как момчета си? Бегайте малко. Момчета! Задния левер. Кръченца.